Родителската група за споделяне е създадена към дневния център в Дома за медико-социални грижи в Дебелец. По време на срещите родителите получават съвети и помощ, за да дадат най-доброто от себе си за своите деца да подпомогнат майките на децата, тъй като аз като родител на дете с специални потребности знам колко стресиращо, колко трудно се оказва всичко и как в един момент дори да правиш всичко най-добро за детето си, изпадаш в състояние, в което си мислиш, например, дали съм направила достатъчно, т.е. дали не мога да направя още нещо. Всяка среща на родителската група за споделяне има тема. Разговорът се инициира от самите майки, които поставят проблемите си пред всички. Това само доказва, че те наистина имат нужда от място, където могат да споделят. Могат откровенно да кажат какво ги притеснява. И най-важното е психолога да, е, да ги увери и да ги успокои, че проблема, който изтъкват не е само при тях. Т.е. че и други семейства и родители имат този проблем. Повечето родители в групата имат и деца, които нямат проблем. В тази връзка те намират подкрепа от психолога в дневния център за общуването си с тях, тъй като често вниманието на майката е ангажирано с братчето или сестричката, които имат нужда от специални грижи.